Грандпа Бекон! Здравейте, не съм правил клипче и причината е тази, че няма микрофон. Имам малко проблем с майката, но сега сме тук. И имаме един шиван гарен тапански проблем. И то е, че сървъра не е сейфал някои неща. Причината е проста, защото смених малко IP-тата и както не такиваш ефект на блок, но вече няма по-идър сме. Но добрата новина е, че вече поне има микрофон широк и ще можете да видите неговият клип в описанието на моя клип. Как в твоя в моя канал е пак? Ще може да видите линк за неговия клип в моя. Чакай, че спрях клип, без да искам. Така, извинявам се, че спрях така клипа. Къс се хитиш, бе? Нищо. Не съм си оправил малко настройки на Майнкрафт. Така... Да знаеш, аз в момента снимам. Така ли, бе? Да. И че той аз снимам, бе. Но много жестоко сам някой. Чакай, че се спрях по клипа. Абонирайте се за двамата, то спа. Да забравяйте. Те, брат, аз си направя един меч. Даже вземам всички айран. Аз имам айран доста. На мен ли се запази поне диамантите, айрана и кола? Диаманти запазиха ли са? Да, два. Много супер. И не си ми казал, не си ми дал, а? Те ли? Ще дам после, бе, не дей плака. О, така е. Намали си звука на всичко, защото се чуе в моя клип. И така, потребители, както вече казахме, днес ще правим мост. Какъв мост, бе? Аз не си го казал никакъв мост. Аз съжалявам, не си бил в час. Що лъжиш, бе? Аз ще правя мост, да тебе не знам. Какво ще правиш? Нова къща и мост. Ти си прави къщичката. Какво ще правим? Така. Как се чувам? Добре се чувам. Да, добре си, окей, направо. И уважаемата фермичка за моркови, тя загина. Тя като не беше хубава. А не, бе! Наркоман. Аз ли? Да. Как може да обидиш фермичката ми? Дай се, какво ми липсва? Вече ми липсва. Бих ти казал. Или за спринами, Аз строя мост, както виждате. това си учи. Ще строя като мога, като Аз имам... не се натуря на тази барака. Това е нашият много уважаван холм. Ой, как е, брат? Къде си играш ти? Пясъчника. Нима би, бе! Нима би, умирам, бе! Няма хелни. Малко така мислим да направим клипа да си известим да бъдат. Кажете и дадете коментар дали искате да бъде така. Те аз ще направя една шиба на къщата, какво кажеш? Аз ще си правя, след като свърша с моста. Абе, аз ще я направя. Бягай, бе. Ти я прави твой епизод, аз ще я правя. Как се радия? Напротив, Какво? ще има къща и от мен. Абе, направи такова пшеница. Ферма за пшеница. И аз пшеница, о боже ви. Аз и пчелина мога направя, ако искаш. Какво? Аз и пчелина мога направя. Какво ли да говориш? Аз и пчелина мога ти направя. Баш ще бъде мост, човек. Кой ще баш от ти направиш? Еми, Разказай. саднах. Не знам, това добре. Щом зацепих, значи съм саднал. Какво? Щом съм зацепил, значи съм саднал. Чакай, чу. Слуша, бре, а? Оле, че е почна да направя вече. То ти от теги нето е. Или от нещо друго. Оле! Почна са някакво зомби, аз стига. Ябълка! Аз съм афъката малко, да знаеш, само да гледам. Аз тук ще пазя. Да взема на 3 път. И така,
Дрейте потребители, аз съм... О, картоф! Какво стана? Ако ми кажеш, съм умрял. Не си, ама честа и къщата умряха. Ще ги спасим. Влез. Виж. Оле, майко. Пуза ме супите. Човек ти оправи, аз ще на страната къща. Бягай, бе. Какво чака, брат, всичко замина? Нищо. Чакай, Аз ще си обера най-важното. Значи тук кой искам аз? То няма нищо интересно тук. Аз взех повече хубави работи. Брата, що ти виждам стига, бе? Защото си наркоман. Да. Вземаш. Вземаш. Знам. Ай стига сега, не ги рекламира. Вчера беше сега с малко аз. Добре, айди при. Ай сега. Аз почна да строя шибаната на къща. Аз вече почнах моста, ама... Да, и като виждам как я строя, просто нямаш идея. Сега някакво обръщам така, те бихте някакъв падаш. Най-саднал. О, скелет, не май би! Я да има потърпя. Ела. Ти моста. Върни се! Сайфър. Аз нямам, къщата има. И сега не се ходи да това. Вече няма и там. Ремувна сайт. Също аз подивам. Фак. Тук що седнеш? Оставете в коментарите дали искате да направите страница. Кой ма бие, Оставете в коментарите как дали искате да направите страница. По-скоро Бекона ще го направи. Да. Бекона вече не се занимава с такива фейсбук лайни. Вече няма. Да го факам от скелета, помощ. Медуза. Помощ ли? Бътна. Чух, няма какво да ям. Дай да... не. Нямам какво да ям. Челаш дама? Бай очи. Аз ще ти продължи нещо по-добро, ма съвестка само че. Ай, предлагай, какво ще предлагаш? Пържова нещо? Дай нещо. Я на 2-3 часа. Ма бил е. И то в гръб. Анално. Така ме да виждате колко е напечена битката с зомбитата всеки наш ден. Една битка. Човек това е някакво. То пак една битка. Макаче! Тук е тра... Не, какъв проблем, нищо не е изчезнал. Какво? Нищо не е изчезнал, само палците ми от клиповете. Само кое? Само палците на клиповете ми. Че дай да убият двете до стена, да направим малко легло е. Айде. Чакай, не би, аз ще острига. Човек, намали си звука. Намали ли, брат? Намали го още, знаеш колко жестоко се чуваш. Намали си ти твоя, бе. Ама, значи няма да чу... Аз мой съм го намалил, иначе няма да се чуваш ти.
клипуваме, ако аз намаля още моя. Вместо звука ми на 7. Направи го на едно. Да, аз съм го чувам тебе. Зрителите ще го чуят. Какво? Нали зрителите ще го чуят вместо тебе? Аз мога го чувам тебе. Не, забранено ти. Аз сядам апарат с тебе. Да. Даже две. Морков! Имам морков и картоф, супер. Лайчи за прогреса. Ако намериш къща, да знаеш, че тук съм оцелял в Йосовъда, ти забрави да го изстрия. Какво? Викам, ако намериш... Тямо се. Чуй тук малко стана един фейл. Бях написал нещо в чата и ще го замъгля после. Защото не е за всеки сега. Бях написал една глупост в чата. Преди доста време. Преди да почнем клипа всъщност. Абе, тая ли да вземи и отправи малко е по-хубаво да стане. Аз мост правя. Абе, мост. Какво ще направиш на този мост? Туристи ще прекараш. Да! Виж колко много пари се носят от това. Какво са прави? Чеки се бият. Бай отиш и сам картофа. Ами сега изяши картофа. Имаш ли излишно дърво? Еротично. Излишно! Не, човек си. Днеска царен еротично наш. Царен защото таки се рачи, ва. Само ти ми бъдна, няма и да. Шок Да, басе. еротично, Шок е ходил на шоурум. Какво? Да си ходил на шоурум. Не. Ми вари. Там ти поне отгоите с такива работи. Час червония ден само тебе да... Не на моста! Майка ти! Червония ден само тебе да те слушам, ти не си знам. Тихо! Киро! Как няма се на музика? Искам дърво, дай ми бяло дърво, избелено. Има обурта по-пускай. Аз ще направя къщата на отсреща. Аз ще направя къща на отсреща и там на хълм. Няма да живеем заедно? Не? Къде бе? Ти ще бъди склад. Дай, сериозно не, често ти казвам, дай да... Добре, няма ли как ти ги лука? Аз си направих един и си го нося със себе си. Аз разбирам. Так. Ми закопая даже. Ти ще М? Ти ли се подсвиркваш? Ми спами яко по скайпа в момента. Чува ли са? Някой ми спами яко по скайпа. Чува ли са? Не бе, ама просто... Значи не е проблем. А? Искам, що не се чува, значи няма проблем. Да, ама човек само гледа някакво спами яко. Постоянно тая влезе в събър, тая влезе в събър. Човек, това е някакво като 9-10, дай 8-7 да ги кажем. Не знаеш на колко са нашите зрители. Абе, не бе, те по скайпа бе. Ти като аз като му звъня, брат, няма там човек. Когато не скажеш да видиш ме по лапи, ще кажеш с идеята за Майнкрафт да игра на съгодения, брат. Аз като помня преди това, ти си да беше толкова известна човек. Аз от тебе се направи да играя. Аз сега бях лапи, аз се почнах на не знам какво. Не Сега беше. не си лапи. Какво? Сега не си лапи. Не, братче, не съм лапи. Ти лапи ли си? Не толкова ли си, добре. Като си наркоман. Две по-малко от тебе, не казай колко, защото ще иба. На колко и 5-6 беше добре. Не там, не бе, на 3 съм. Ти ме изкара баси баткото. Имаш ли дърво? В момента сега на последното. Майко. Да, толкова мата. Клиповете ни станат значително по-дълги, не съм сигурен обаче за тоя. За това ми се го правят на час, после 15 часа има за това. Стига индей.
Да, семено дървото, искаш ли? Какво? Аз ще отида малко да експлорвам нататък. Не дей. Прасете, не случи. Казвам, не виждам едно прасете. Не дей моето и. Ей там. Твоето, моето, откъде ги бяга? Значи не беше моето прасе. Тикви! Къде си? Как се рана днес, като иначе на Белград? Расиста, расист. Къде си? Ти с какво се чупиха, бе? С брадва. И аз виждам тики. Да, ти ги вземаш, мамка му. Така, дами и господа, мощето е много яко. Трябва малко после да замахнем, да експлорим малко лора, да че аз съм закарал насам. Но той аз не съм, нали? Той за анализатор, той е клип. Казах ти преди малко ми прачва на тия шарпак, да ти го плача преди 2-3 дена по скайпа, като ми се правиш ограден. Не, сериозно, аз не знам за кой ми говориш. Дец, вчера снимаме с него оня тех шарпакове. Аз сега снимам със същия, с Faithful. Именно е τόσο е. Нищо за втория. На втория клип ще съм нов Texture Pack. Аз те на втория си клип в този сервер с нов Texture Pack, с нов скин бяр. Нямам някакви английски сервер снимаш. Аз с този сервер съм играл с тебе. С тебе съм играл даже. Къде? Sky Dash нещо. Да. С тебе сме играли, май. Да, играхме. И те натрепаха, че са май. Имаше от двете. Май беше повече от те натрепаха. Май. Човек. Аз се сетвам Home. Аз мисля, трябва да седна Home, не знам дали ще му отведе. Мисля, че му отведе в стария Home. Не. Обаче ще му отведе там. Да, точно там му отведе. Ти виждаш на видеото, това сега няма да вземеш тук. Имаш команда Back, не се прави. Аз тръгвам в търсене на нещо ново. Сега, мулеца, сървърите аз съм ги създал. Че ми кажеш, че има команда. Ай сега. Не съм баш толкова. Такова питаш. Фак! Не, написах Back два пъти. Нищо не. Тоест ако бях умрял, няма да кажа фак, аз ще аз троша компа. Да, ще я пускаш по билото. Така, дами и господа, намирам се в една хубава брезова горичка. Самият няма къщички, че има липички отпреде. Аз искам да намеря сила, брат. Обичам да припикавам всички гори наоколо, така че... Всеки момент, дами и господа, чакам да му правя да мине и да ми вземе пари. И то 20 лева, представете си. 20 лева бас, 20 брат. лева, тези 20 лева, кому нахуй е? Толкова много мога са, други раз ще направил. Точно как взема. Какво? Намерих файл само през търгове. Аз съм там. Не си там, бе. В такъв бан съм, бе, виж на клипа умрял. Добре, бе. И тук виж някой друго цветенце. Тук има много цветя. Червени, розови, небесни, кафеви То треви. при мен има някакви цветя, ама не са супер. Небесно, кафеви, тревисто, сини. Всякакви. Аз май намерих новата мина. Взема най-малко мината. Не. Намерих поредното лайно. Човек, намерих най-сетния зам от тази гора. Отивам в някакъв... аз ще качвам планините. Кокошка! Правиш, бе. Еба кокошки. Яки. Дигнах 5 лева, ако ще кажете, лайкче. Охо, аз ще справя легла. Даже ще направя едно легло. Не, човек. Направи 3-4-5 ема там. Охо, кокошки. Охо, цяла армия, брат. Баси курника. Айде, тя ще става остриджем. Едното легло е почти готово. Казвай кой епизод чакаме за тебе. Следващия или последващия, не съм сигурен. Какво? Следващия или последващия? За 2 легла събрах. Да взем ли? Пак чупи са правата. А пък на мен ми свърши храната.
съм в курника, не знам. Да правя епик PvP с кокошки. Уаа! Уаа! Аре, слагам пинки, бе. Где та знам, где си го сложил? Човек на баш, че нямаш такъв. Кои печки няма? Но точно гръмна. Да. Перата ще ги запазя, защото мога да си правя стрели после. Ще запазя перата. Искаш ли да почнем да снимаме с модове после? Не. За какво направих 8 печки, бе? Питай се. Аз смятам тук купички. Да си имам лодка, да си... Бе, няма... Имам един стак торчови, брат. Съжалявам. Затнаха. Те става толкова стоя вка и го гърмят крипари. Аз съм ли, бе? Да, Аз съм ли, бе? естествено. Нима банва, ей. Искай сега да... Нямаш ли айрон, бе? Нямаше. Ти бъдеш. Ти нали каза, че вземаш всички айрон. Не чули в клипа, ако казах в началото. Аз вземам всички айрон. Аз ли? Да. Аз съм добра, човек, нямай. Как може много почна да забравя? Голям курник има тук, човек. Така с тези супи ямкат някакъв. Аз тук вече направо от горско пиле фабрика направих. Сега ще дадем един... Май намерим джунгъл бая. Това е добре, може да има джунгъл темпъл. Абе, тук изпана, бе. Майко. Виждаш, човек, днеска не видя, направо откачам. Как ще не ти дем, бе? Почна си... правиш първи клип. Аз те днеска да шиваната по-английски, брат. Знам нищо, написа ми двойка и забележка. И на тебе ли? Казвам ти едновременно двойка забележка, не викам. Да, е. Добре, там цялата е тази сметка. Човек, аз ще взема да направя, ще взема вълна за 3 легла. Не бе, те кажа на мен. О, кон! Кон! Кон, бе! Не мога, нямам седло. Даже 3 кони еднакви. 3 яйчни близнаци. И зомбите братя. Какви близнаци? 3 яйчни. Аз ще малко да върна минута да попам. Аз така и PvP правя. Кой има боска, бе, мамка ти? Чех сега, ако умра, ще садна. О, айрон. Честно. Да, от зомби. Баси, човек, те тук направо цяла раса цигани. Цялата махо дошли дойде. Аз пък нямам кой да ям, баси, бедния съм. Може имаш няколко колма, нали знаеш? Защо си направих пръчки, като искам да ям? Чакай, какво ще направя? Пръчки, пък искам да ям. Оле, май. Чакай бе, аз ще ям рис, нали съм китаец. Стой от моя звук малко, бе. Аз чувам еко от моя звук. Бе. Или чикам, намали? Усили се го сега. Намаля, брат. Аз викам намали, па то от моя звук. Не спомням. Сега бабата ще дойде и викал долу. Човек, миналата седмица надуса музиката аз. Свири, вари си музиката, чуя някой звъни на вратата. Появява се съседката долу, викам, може да намалиш малко, аз искам добре. Обаче аз намалих, нали, колко да се чувам. Да си го чувам аз само тук в апартамента. И появява гледам някой звъни пак на вратата. Гледам полицай. Към сега да отнарави, Към аз ще отворя. Той че можеш малко музиката, много шум, дивет и знам, че към ще намалил съм. Към не чувате ли музиката, той вика, извинете, защото то се оплакаха. Че към по-зелената с удол тогава. И те да нараниха.
Я им затвори вратата, бягай се на... човек. Аз поне яйца. Знаеш, защо отиваш ще направи сега? Сега ще отиваш и огрее тия спална. Иде бе, а защо гората гори? Как гори бе? Е, тук гори. Няма. Читър. Спря. Уж. Чакай аз да вляза в къщи. На сухо. Ама се е сто намиране, че? Айде. Много вали тук, бе. Турната. Кой викаш? Айде да гори турната. Май да. Махай дъжда. Да, които знаят командите зад мен, иди ей ти. А още цигани ли мафта смахала, бе? А? Викам, още цигани ли мафта смахала? Още се появиха. Малка има. Циганя. Зомбите. Опа. Не само си. О, после зарежда. Да, тук съм отново. Страхотно. О, е кома бил, ти ли си то цигани, бе? И чичо ти ли дойде, бе? И баба ти ли, леля ти? О, мърковче. Следващия ни клип заедно ще бъде поне час, нали? Предупредим от сега. Следващия клип ще бъде поне час, поне моя. Да, и колко започнахте да снимаме? Да, я знам, нали? Аз снимам за кеф. Сега малко да приключвам, малко шибано епизод ще направи само пая. Ти в къщата ли си? Не, аз съм някъде из дивия свят, отворен. Те събрах стаки половина рестон. Ой, майка ти! Нормалник. Не, не! Ай, майка ти! Шпукна! Не, не май би! Не, откъде беше почнал да купаеш? На майка си, на Y11. Що? Помня, че беше намерил диаманти и към че сега съм. Не дейте сега, няма да е честно. Няма той ми стои до няма. А, не бе. Няма го, ако искаш виж на клипа, че го няма. Кое? Абе, тук къде беше на това. И гората пак почва гори. Ей, човек, този път ти напишу командата, да взема да пишу. А, майка! Ах! Човек, те сме бързо гърмят, бе. Давай, човек. Сега да туреди будим накрая антикръв. А, не, ти ще бъде вече баста. А, малка моя. Как те ще умра от зомби, бе? Аз от паяк. Умирам. Аре, къде си, бе? Къде ще, аре? Човек има лава заради той гори гората. Ечко, майния? А, готово печено пиле. Супер, бе. Ко да махна лавата ли? Да, бе. Това е против законите на природата. Има закони за природата, Ще вземай ги, не ми трябва. кой да си имам? Законите, нали ти трябва? Закони, къде? Не 5, бе, 10. Толкова много забравяш. Извинете, ама съм наркоман. Защо трябва да започвам? Я събир малко пясък. Човек, в момента съм в някакво... Има пясък до мен, ама... Ще почака. Какво ще направя? Ще почакаш малко. Няма чакам. Заходи и пясък. Чално ли? Значи, чупя дърво с кирка. Няма лошо. Оф, те си ги оставям тук, печка и такова. Аз не трябва.
така здравейте отново. Паня как те бъде, бе. Не. Просто се върнах вкъщи. Как къщи? Подарявам ти това. Човек, като правиш команда, замъгляй си това. Замъгляй си чата. Чули? Ще се мъглявам, айде. Замъгляй чата, ей. Искаш ли го? Той ти къде си? Аз имам за 4. Маймаш? Волна за 4. Сега не къде си? Опа! Има биве, на малко съм. Не, Добре. вече съм на малко. Айде лягай, скъпа. То пък не можеш. А то ни тя каш, абе. Колко пили имаш тебе? Какво? Колко пили имаш тебе? Пили ли? Пилеш. Пили, имам доста. Аз имам пили. Аз ти дадох 2. Но сурово, аз имам повече изпечено. Доста. Аз си изпек. Така, имах нещо, ама няма опити в май. Аз нямам никакви. Не добре. От живота, от пес. Фейк. Казвам, че не искам направо кралика. Не бий, ако ето сте аз виждам. Аз се убих. Не чакай тогава сега да убия този. Между трябва да почнем да събираме ланяните животни. Да, няма майка. Аз ги коля най-долу. Имаме ли какво? Пшеница. Кожата е пази. Имаме ли синце? Сиц. Аз ги метнах моите. И аз ги не преходи. Как имаш ли лак? Не, никакъв. Никак. Не. Та синца би трябвало да няма никакъв лак, пак виж когато няма нищо да това е кой е? Ммм? Где я знаю? А чекай, ще трябва да се записвам, няма да. Ще да правя, забравя. Абе, стига да спална, брат. Само гледам някакви високи дървета и излъж гледам спална. Еми, що сме тук, а? Аз гледам. Какво? Човек, аз имам да загледам, да замъглявам чата 20 пъти. Тебе тамър да си едитваш клиповете. Не, ама мързи да си сложа музика на клипа, ти искаш да замъглявам. Ти ме тамър да си направиш собствено интро. А пак кой ти бе? Или си слава някакви блокчета в тях толкова? Где бе? Аз нищо не съм правил. Чакай. Не, няма. Къде са? Айде. Чек, спай си клипа. Спокойно му я пуснат. О, тази къща ми е много голяма за сам човек. И аз се телепортирам. Не мога. Телепортирай се, бе. Телепортирай ма ти. Че, как ти ник има, бе? Гранд Падона Бахон. Пакон, те ли? Да. Той не от мене. На къде е Боджи? Аз си казвам голяма главата. Аз ще се бера дърво. Поне да го изчистим. Нима бие, човек! Сори, бе, сори. Ако си стара правата. Хвърлих и не ми трябва тез. Крадец! Малка ти. Айде, прииска ли грам? Айде, Ще валят да му меча. Иде, бе. Ай, ма хитнеш. Стига, ще пукна, бе. Какво те бърка, бе? Кой ще пукна? Да факам крадеца.
Аз да те питам, ти сте случайно съвсем да си пуснеш, да си пуснал клипа от начало. Да, бе, че пуснах го няколко пъти по Skype без да искам. И ще го съединяваш. Еп. Аз мой няма. Знаеш колко клипа станаха, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 клипа. Ти в момента ли го гледаш ти? Да, бе, аз съм направил само да си някакво. Кой ще бъде фермата? Не те знам, ти ще се обръщи. А и какво седмица, дели в теле? Що те е, брат? Ти аз знам. Ама няма се делим, бе. Какво ще бъде ти? Ама никога разваля, Но ето, че няма. Ферма за жито ще бъде. А, къде слагаш красни теба, ще го чупя? Чакай, бе! Дека. Дай... Сега ми кажеш. Вече нямаш крафтинг теба, консукувам го. Няма айрон на кофа. Аз имам. Ще го разменя за малко дърво. Ама искам... Ще ми донесеш ли дърво от бреза? Рута ти при тебе. Аре, донеси малко. Можеш мене. Харесвам клипчето. Какво? Също. Не, сериозно, какво казвам? Ще го харесвам. Ай, не ми харесваш клипчето, ай на тая бал. Не мога. Няма проблем сега. Абе, да бъс спалнати, човек. Спиртено ти средне гледам някакъв. Ама обработено ли не обработено го искаш? Няма значение. Дай-ми един стак обработен, но и стига. Няма ми трябва. Нямаш като да ми стаки 16. Давай. Дай ми... Имаш ли 8... Ти втори холми, бе? Не. Имаш ли 8 камък? Ти втори холми, бе? Не. Кой ти? Ферма? В смисъл барака за фермата. Аз ще да живея тук, ама иди. Няма човек, да. Какво ми даваш? Искам само за една печка. Що ли кажа? Чакай, дай ми го има готова печка, дай. Ма бие, човек! Няма ти пусна. Те има само аз с командите си работя. Най, мисля. Служи долу печката. Върху крафтинг тейбъл. Върху крафтинг тейбъл. Бе, Тата фак. Как за хиликът някак човек? това ти тръглясал до гледка си ма? База, съм ти тук фермер градинар. Какво? Не съм ти фермер градинар тук. Ще станеш. Викай Бьорнер. Рендето. Така? Викай Рендето Бьорнер. То обича да се чете. Ама. Кефик там остава, човек. Става, пак. Нека без хич. Ай, мамка ти дай бая, що падам? Аз се с малко да приключвам клипа. Но той аз като направя. Той. Аз само получи се души. Аз като направя тази постройка, слагам джаметите. Ела си приключваме всяки поема. Чакай, аз първо си правя постройката. Ала така е. Ти като си приключиш това, аз как ще се върна тук? Не. И така, това беше от мен. Скъпи бъде, на пълно и да ти благодаря. Приключи ли го е? Ви харесва клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се и ако имате някакви идеи какво да правим. И да добавя, и дори да не ви е харесал клипа, палец нагоре. Не забравяйте там.
И това беше миналата шокбас и ето скоро. Да и паси майката. Я псуа е. Чакай, ти снимаш ли бе? Да. Shit. Бърка си тя се да. Аз за малко ще затворя, знаеш. Не дей сега. М? Мок, Ай, спри. човек. Не дей бара клиповете, човек. Аз още снимам. Не бе. Ти знаеш, че май не ми се чува сега звука. Да, е. Ти ще бас фейла, човек. Ами, Радио Гранде. Какво? Басите. Айко, ако знаеш както се влиш, ще свърляй сега, айде. Какво? Айде, фърляй, фърляй. Тъйба, майка ти ще бъда в устата ни, грамотна тъйба. Що е? Знаеш на колко как те няма да са... Запусва. Добре, бе, ще трябва да пачи този клип. Мисъл... Ще снимаш следващия епизод. А какъв епизод е, бе? Защо прави те, бе? Не знам, но знам, че ти яко садна. Майко, не съм дал да записва с микрофон. Ау. Сега ще направим пълно видео. Е така, здравейте, това беше от немско. Така, казах пълно, какво да прекара. Да ти имам видеото. Майко. Е така, здравейте, това беше от немско. Е така, здравейте, това беше от немско. Чувам се. Човек, звучиш баш като мене. Вещица. Варен не би. Бързо. Как е, бе? Как кажи ми? Майко, късъм. Не, просто си карат. Днеска не съм ти вари. Чувам чувството, че зомбите ще ме чукат пред прозореца. Добре, аз ще направиш видео. Какво? Мани се. На кой левел си ти всъщност? И така, здравейте, аз съм Шокбас и току-що стана един голям фейл с моите клипове. Бях направил цял клип от половин час, сигурно. Изведнъж като пуснах да видя дали съм записал нещо и какво да видя, няма друг, драги зрители. Тая вещица сега ще му уби, нещастната. Обаче, пръснах я. Извинявам се за това, просто стана голям гав с колко неща бяхме направили, ето тази къща, аз почнах да правя нова къща, ето това. Това ще бъде често, може би така ли е? Не точно. Просто... Добре да ме представиш. Вижте в клипчето на Grandpa, бях направил голямо клипче, но просто какво да ви кажа? Просто съм един голям кръг. Това е цялата истина. Каква? Ало. Кажи бе. Аз съм един голям кръг. Те си е за... Не знам някой. Сигурно от половин час, дали ако не 45 минути снимам. Изведнъж... Вече няма думи, брат. Толкова смаят. Дай една печка. Не давах ти ги всичките, повече нямам честа. Плава фанам голямия човек, голямият няс. Голям глад да ни е. Какво? Викам да не е голям глад да те е фанал. Абе, много маят е човек. Къщичката стана много хубава. Какво? Към къщичката стана много хубава. Ай го правим ти 100 вече го мра. Той е много малко човек, какво ще се бенем? Абе, ще го направим надолу, бе, тук. Не, много е тясно, той 8 на 8 са. Аз се чета с поредица ще стане хубаво. Възможно е. Ето е първата несмислена сграда, човек.
Така, извинявам се за тия някакви тема, където Гранд Пак качва клипове и аз не съм... Какво? Какво? Човек, той беше някой бас тъпото човек. И сега се взе някой... Мълчи малко преди се обажда. Така искам да се извиня, че говорих, когато Гранд Пак качва, защото има кефи и за това не съм отговорил. Нима бие, бе. Не, ще се после някакви твори днес. И така. Сега, има ли някакво дърво въобще? Да, колко ти трябва? Тоест в постройката не? Не, нищо няма. За сега... Мами ли? Не, за сега това е моя Little Home, в смисъл. Аз го построих току-що, защото иначе... Просто няма да я живеем, човек. Вечер зомбите начукат, денем травите. Тъс лопата пак да щука. Направи се еран. Супер. Еми аз да се направя една. Ще видим на клип какво се направи. Къде си? Аре. Това е частната мина на това. Да, ще мога и той зомби с мото, но маля за малко да... Не, просто... Да се получа някак си. Какъв си, скелет нещастие. Аз съм 15 лева, супер. В което напомня, че трябва да намерим Sugarcane скоро. Аз бях намерил и го оставих честа, обаче като стана проблема с сървъра и парите. Нямам никакво дърво, човек. Нямаме. Аз вземам се обаче виждам за клечки. Ще бъде събери малко. Аз ще събера и ще спирам епизода, ще останам вече доста дълъг. Искам ще спирам този епизод, има малко работа, ще свърши и ще правим следващия евентуално. Виж го, пак излом. Аре бе! Ще излезеш само сървъра, или? Я знам, да, ще изляза да свърша работата. И тя знам с колко време, не мога да ти кажа. Ще се обая пак и ще продължим с епизода. Какво сега оставаш на сам теле? Да. Теле? Да, за малко. Малко, колко иди малко. Нямам идея, бе. Как имаш идея? Абе, знаеш, дай да си направи някакъв стикшър пак, знаеш, само да подобрим луната и слънцето вече. Много да вижда тук. Шо пак, искаш ли три телешки по-жули? Не. Си вегетариан за теле само. Така, вече направих официално човек. Как да го видя? Абе, да продължи малко пъти от моста към къщичката, бе. Още колко? После, другия епизод. Той зомби, кой иска от тебе, бе? Знаеш кай? Мисъл, това ще е това. Де знам, ще кажа след какъв път, де знам сега. Добре, ава. Да реши къщата, бе. Така. И така, благодаря за това гледане, потребители. Моля не забравяйте да харесате, да се абонирате и да коментирате с идеи и предложения, което е долу редно и също. Ще има линк към профил на Shockbuzz, който имаше проблем с клипа. Благодаря ви, очаквайте следващия епизод скоро.